Как ще си направя двойна очна линия? За целта ще ползвам трио палитрата с очни линии на шиглам и няма как да се получи добре без асиметрична четка или подходяща четка за очна линия. Започвам да издърпвам първата опашка във външната част на клепача. След това с доста по-тънка и прецизна четка правя вътрешната опашка към сълзния канал. Много деликатно. Няма да крия, че не минавам без корекции. Нанесам спиралата на Golden Rose One Collage във водната линия. Слагам Tattoo Gel Молив в цвят 104. Добавям и блясък на шиглам. Аз имам два цвята и ги редувам според настроението. Джуркаме и Юсерин антипигмент. Също добавям и новия фондютен на Essence със средна покривност, но супер лека формула и млечната емулсия на Fluff за допълнителна хидратация, изравняване на тена и по-красиво сливане на фондютена с кожата. Време и за коректора. С тази емулсия става брутален, стои толкова добре и не се прехвърля дори на бял тампон. Ще ви покажа след малко. Сега ще бъркаме и гланца. Искам да стане като този на Huda Beauty, но аз обичам да ми е хидратирано на устните. Смесвам за тази цел масло от джоджоба, пидиарен гланца на коя, добавям и пептиди на Йенгенс за леки бежов нюанс. Бежови сенки. Хубаво е, че не живея с мама и съм дърта пастърма, че не знам какво ще да ме чака след такова бъркане при мама. Запечатвам грима с хидратиращата пудра на коя с витамин Е и хиалуронова киселина, като тази пудра е подходяща за всеки тип цвят кожа, така че тук няма вече драма по избиране на цвят. Според мен това си е супер. Добавям и от ружа на Йенгенс. Сега фиксирам грима с Huda Beauty Setting Spray, понеже по-хидратиращи молекули съдържа. Използвам първи, но много го разклащам преди нанасене. За целият ден ще ползвам и малко количество от този на L'Oreal. Не прекалявайте, не пръскайте доблизо, защото гримът става на кир. Ако имате и двата продукта, препоръчвам да ги комбинирате. Пишете ми дали сте ги пробвали заедно и как ви се получава комбинацията и дали сте доволни. И много важно, изчакайте всеки продукт да изсъхне преди да нанесете следващия. Така резултата става в пъти по-добър. А за лип комбото, тато моливът на Golden Rose, цвят 205 за контур. Чакаме да стигне около 2 минути. Нанасям и молива на Гош, който спокойно и мое се щупи при второто нанасене и честно казано не съм и кой знае колко впечатлен от него. Понеже не харесвам как стои до тук, добавих и Golden Rose Mousse от серията в цвят 07, за да може да направя малко по-впечатляващо комбото. Ето и новия ми цвят. Май накрая се получи омбрето добре. Ето как изглежда на естествена светлина. Просто днес сутринта акумулатора ми реши да почине, защото аз съм една голяма забървана и забравям често да си изгася фаровете на колата. И така, почти всяка седмица получават се аварии, но пък накрая резултата смятам, че остана читав.